Буква Л. Буква Л е за лимон, за лодка, легло и лъв. Хайде да направим буква Л от пластелин. Тя изглежда много лесна за направяне, а също и за написване. Разточваме пластелина и когато сме готови, правим буква Л. Готово. Ето я буква Л. Хайде да я напишем с маркера. Много е лесна и прилича на буква А. Само и липсва ето тази малка чертичка по средата. Готови сме с буква Л. А думите, предметите, които трябва да намерим с буква Л, са лисица, лисица и луна. Една луна и една лисица за буква Л. Търсим в пакета лисица и една голяма луна. Ето я и луната. Лисица и луна за буква Л.